Здравейте хора, и в днешното видео за жалост няма да играем по Playtime 3, защото аз вече размислих, знам, че ви обещах, но в днешното видео ще играем Фреди. Първо ще започнем с Хвани нощта, ето тази. И хора, да започваме. Така, мен са ме убили. Тук в тази игра са всички аниматроници от Фреди. И ние трябва да затваряме вратите или други неща, да бягаме от тях. А започваме с първо. Нива. А не, Майкъл. Ще ми се изхъби батерията. What? Както виждате, аз вече малко съм свикнал. Стегах сега преди една-две седмици, ама не мога влезна, защото знам, че ще има джа... Пустя! Да, парам. Алеле. Копра! Как ма джамскерна? Ма чакай, как чика? Аз съм само Фреди. Няма нищо, ще почнем пак. Това път ще бъде спокоен. Оба! Пускаме вентилатора. Бързо да купуваме. Къде може, къде? О, парички. Ей, майко, пуснах ги. Ето пари. Добре, имаме пари. И Фреда Фърсбър. Котико ще разбиш. Макса. Искаш петля? Как му ги събрах, бе? Да, финк. Ще даме на финк. Така, сега тук са пазиме. Йо, майко. Трябва да пусна на бързо вентилатора. Ай, майко, заплуча. Какво? Ай, майко, това ще ма джамскер на някой усещам. Така, хора, има и други нива, днеска сигурно ще минем или 2 или 3, не знам или всичките. Ай, майко. И да, това не е джамскер, само да плаши. Паничка. Ей, майко, видях още една, видях, къде. Защото от мен добре. Паричка. Айде, сега имам много пари, ето ги отгоре, който не вижда. О, хора, ще минем нощта. Аз не съм обръщал внимание, вижте отгоре. 5. Char, what can I do for you? Ще искам... Please deposit 5 coins. Тиха! Ето ти петля! Да! Хора, минахме го. 450. What трябва? 10 точки. Аз само на 450. И това ще ги разбия това.
Така, натискаме на второто. Олеле, олеле, олеле. Тук вече почва нещо страшно. Golden Freddy. Та мечка от трета част. Малеле. Ще се справя, айде. Така. Затварям, страх ме. Аз взимам това, къде? Фреда. Фърда. Махнах фърда. Похарчих си 10 лева, които ми дадаха безплатно. Добре, парички. Благодаря за 5 стотинки, още 5 стотинки. Ай! Аз не знам какво правя, като Golden Freddy дойде, бе. Трябва да си служа маската, която идва. Ама чакай, това е на 10, значи като Фредди стане на 20, той за една секунда ще ме убия, пък той сега за 3 секунди, а пък когато го сложим на 20, ще е за една. Показва се едно и готово. Ай, майка се Фредди. Махай се, ще ме джумскерни. Ей. Thank you for depositing 5 coins. Се остат. Седят. That game was totally rigged. Ти мистер Хъгс. Трябваше преди това го купя набързо и затварям всички врати. Че имам на тази страничка. Аре, преди. Чао. Вземам парите, благодаря. Майко! Ай! Какво аз си сложих маската? Хора, разбрах, трябва да се седя с... Разгледайте сега, гледайте, ще мина. Това път не го мина, не мога да го мина просто. Просто няма отварям камерата за комия да го гледам, аз вече махнах Фредди. Кой ще гледам? Дядо Пинчър. Така остана само да чакаме. Не знам какво чакам. Ай! Ай, това път успях. О, магаш. Значи буквално за една секунда така трябва да направя. Значи когато той дойде, така прави и той се махна. Така пат тебе. Помня, ти не може да скерна. Айде, какво искаш? Бля. Не ми трябва, благодаря, Фокси. Аз ще гледам просто оня Фредди, че ми е интересно. Що ми иска 5 лея? Какво ме? Да, 4. Вау, просто ми седи пред това, дето слагаш маската. Седи, като видя Golden Freddy, слагам маската и да го няма. Сега само той е май джампскервал. Не, мистер Хъгс беше. Здравей, не искам нищо. Чао.
Ой! Please deposit 5 coins. Thank you for Not depositing 5 particular. coins. Аре, 5 стотинки. И без това вече минахме. Аре! Да. Аз почнах пак това. От хора, сериозно ли? Вижте, ще мина така играта. Благодаря. Сега отиваме на трето, което... О, майко! Фрейда на 20, Мистер Хъкс напред, на 5, Голден Фреди на 10, някакъв зелен Фреди на 10, Кошмарния Фреди на 10, Кошмарния дебел Фреди на 20, черния дебел Фреди на 20 и нататък не ми се казват. Айде, почваме. Добре. Обе, за колко купих това? That game was totally rigged. Мистер Хъкс, стоп. Добре, хора, разбрах. Ще убия Мистер Хъкс. Тъпо име, ХГС. That way to get the no, gimme. На. Айде, готови сме, хора, ще умираме. Не се чувствам много добре при такава музика, да кажа. Please deposit 5 coins. Да, ме аз. Ей там. Please Thank you for depositing 5 Не coins. съм го дал. Uh-oh, how unfortunate. Какво правиш ти тук само? Unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring. Да. Благодаря. Не, няма ти вземам папа. Ай, какво правиш, бе? Този участваше ли? Биш ли дет ми се появи пред екрана? Ето го. Това беше неочаквано. Ай. Няма стъм по това начин. Разбрах. Колко ще като някакви води. Това беше яко. Хора, за сега всичко върви много добре.
Мога да кажа. Въй. Хора, аз буквално не знаех, че той ще дойде и ще натиснах това маската. Ай. Какво? Какво там, бе? Please deposit 5 Значи. Thank you for depositing 5 coins. Бла. Хора, ако не знаете защо знам толкова, мога да ви кажа. Защото съм го играл. Не че съм го играл, обърках се. Гледал съм как хора да играят. Да, опитах се малко, преди да започне видеото, се опитах да го поиграя, ама джампскернаха. И не можах. Харчиха с дисплея. Да! Минах го! Н-А-Х-О-Г-О. Да. Че ме на първия лево? Не, тук с момичето първия лево. Айде. Ще видя дали го помня. Маша! Какво е проблема? Какво? Значи, ако натисна светлината преди той да се е мръднал, ще ме джъмпскерне. Аз съм го лиглото. Ако ме гледаш как на това. Добре, първата минута минах. Свока си в шоуто, че го отмигам. След 3 минути ще почне. Затварям, че не искам да учвам това. Какъв ти е проблема, ма, Фоксио? Не мога да с тая кукла. Махам. Ще гледам. Какво си мислиш? 2 минути. Ще даме ни 2 минути.
Така, хора. Ще гледам Фокси до края на живота ми. Защото почва след 2 минути. 2 минути. Вече мина едната. Що ще пише 2 минути. А чакай, май не е мина. Uh-oh, how unfortunate. Знам та, How знам та тебе. unfortunate. Problem to your night. Лай. Ой, ма кубиш. Ага. Oh, hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Да, I'm not implying hello. that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things are getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. Така, хора, джамскернаха ме. Чекаме джамскерна, не можах да ви покажа, защото без да исках спрях видеото. Не си сложих маската, ама джамскерна. Така спечелихме монетки. И така, хора, мисля, че това беше видеото за днес. Абонирайте се за канала, слагайте лайк, за да продължим тази серия. Т.е. видео. И ще се видим в следващото видео. Чао!